biggest beauty event happening in Sofia. Мястото, където целият бюти бранш се събира. Изключително много изложители, много хора. Събитието обединява специалисти и майстори от бранша на едно място. Безкрайно сме впечатлени не само от множеството хора, които присъстваха, и от качеството им. Това е едно от любимите ми събития въобще за цялата работна година. Това ни дава възможност да представим нашите най-нови технологии и да запознаем с тях нашите бъдещи и по-стари клиенти. Много добра организация, с много добра комуникация между всички. Мощен заряд вдъхновение и помага ни да сверим часовника, къде се намираме спрямо конкуренцията на пазара. Тази година за първи път направихме конкурс по грим. Ние сме организатори на Bulgarian Barber Cup и Bulgaria Hair Cup. We are a group of companies called BeVelo. Biz dünyanın 180 tane ülkesine ihracat yapan bir Türk firmasıyız. В момента предлагам уникална машина, която е единствена в света. ние сме доволни от организацията и препоръчваме на всички, които искат развитие, бранд awareness и така нататък, да посетят изложението и по възможност с по-голям щанд, тъй като това привлича повече клиенти.